Окончателно първа политическа сила на изборите е ГЕРБ с 32,65%. Това прави 1 147 292 гласа. Втора е БСП с 27,19%, което прави 959 490 избиратели. Трети са Обединените патриоти с 9,7% или 318 513 гласа. ДПС имат 8,99% или 315 976 гласа. ВОЛЯ има 4,15% или 145 637 души са гласували за тях. А ето и коя партия колко депутатски мандата получава. ГЕРБ ще има 95 депутати в 44-тия парламент. В предишния партията разполагаше с 84 народни представители. БСП удвоява броя на народните си представители в парламента. Социалистите вече ще имат 80 депутата, досега имаха 39. Обединените патриоти ще имат 27 народни представители. В 43-тия парламент те имаха 19. ДПС ще разполага с 26 депутатски мандата. В предишния парламент те имаха 30. Честито на спечелилите, очакваме стабилност. 2,50% от избирателите или 87 850 души пък са зачеркнали квадратчето «Не подкрепям никого». Активността в изборния ден е била 54,7%. Над 1 200 000 са използвали възможността за пренареждане на кандидат депутатските листи на предсрочните парламентарни избори. Каква част от тях обаче са използвали преференциите осъзнато, не е ясно. В 24-ти многомандатен избирателен район София, номер 11 в листата на ГЕРБ, Борислав Борисов, измества втория, бившия конституционен съдия Георги Марков. В Бургас трима кандидати пренаредиха листите – Димитър Стоянов от БСП, Ася Пеева от ГЕРБ и Ангел Исаев от ДПС. Номерата им съответстваха на тези на партиите в бюлетината. Заради преференции, дългогодишният председател на Народното събрание Цецка Цачева, както и Румяна Бъчварова, няма да влязат в следващия парламент.